Asum Iptisam od Irak, sam od grad Sinjar и живея в България около 8 години. И бях първата в Ovcha Kupel, в лагера на бежанците, и живея в София, и сега съм тук студентка в Нов Българския университет. Тук с фамилия, с семейството? Да, семейството. И те ли получиха тук? Да. Значи си щастлива? Да, щастлива съм. Интериорен дизайнер и архитектурни композиции. Мишлото ме харесваше повече с русуване. И особено когато стана война в Ирак и исках да уча нещо като към архитектура, към дизайнерите. Ами искам да отваря като галерия, която с русуване може и с интериорни дизайнери, с такива неща. Аз вече имам приятели в София. Аз искам да живея в България и харесвам тук повече. И вече чувствам, че ми е втора родина, така че... Защо? Ми, защото тук е по-спокойна. Повече има като да ми защитават. Ама в моята страна вече няма кой да ми защитава. И няма за какво да се връщат там. И тук повече ми харесва. Ами да не се губят времето, в принцип, да не се губят времето първо. А и второ, да не се страхуват, че, например, когато аз бях тук и с няколко приятели в лагера, те казаха, че защо ще ме отнемат 2-3 години от училище, ние няма да ходим. Аз казах, че аз ще ходя. И вече аз съм завършила и радвам, че съм завършила, а те не. Сега да не се губят и вярата, че те са по-големи. Аз бях най-голямата в моята клас, но не се срамувах от това. Да. И се радвах.